Здравейте, приятели! Вие отново сте с Кралев Ауто. Исках да споделя с вас днес един автомобил, който ми е оставен за продажба от много добър мой приятел, който се закупи нов автомобил от магазина и е вече време да се раздели с стария. Именно автомобилът, който е зад мен, BMW X5 2011 година, 3000 кубика дизел, фейслифт, 245 коня. Автомобилът е с кожен салон, L седалки, панорамен таван, преден и заден парктроник, ксенонови светлини и още други екстри. Нека заедно с вас да го разгледаме. Ето го къде е. Много добре поддържан. От 2017 година е закупен от моя приятел от Германия. Лично той си го е закупил с сервизна история, която е водена до последно от него. Автомобилът е обслужен преди 3000 км. Ще ви покажа и сервизната история. Ето го автомобила. Много добре е съхраняван и поддържан от него. Ето го. Ето ги и документите. Последно обслужен 275 000. Автомобилът сега е на 278 000 км. Навигация. Има и подгрев на седалките. Много добро състояние. Потлакътник. Няма никакво, абсолютно никакво претапицирване и подменяне на салона. Изключително добре пазен. 2011 година, 4 месец, закупен на 2017 година от него. Той е единствен собственик в България с два ключа. Единия, ето го втория ключ. Ето и сервизната история е абсолютно пълна. Ще ви покажа. Ето. Може да се провери в абсолютно всеки един сервис, дори и на дилъра на марката BMW, без никакви проблеми. Изключително прав автомобил. Налични са DPF и катализатори на автомобила. DPF и катализатори. Малко се смрачи и стана тъмно. Не знам дали ще се види много добре от снимки, от видеото, което правя. Ето панорамата. Шофьорската дръжка, няма никакво износване или улющване. Знаете, там е слабо място. Ето е шофьорската седалка. Метража, автопилот, мултиволан и степенки оборудван, 19 солови джанти, 4,30 мм са грайферите на гумите. Ето го автомобила. Всеки един, който има интерес към такъв автомобил, може да се свърже с мен. Няма никакъв проблем да направим тест драйв и пак казвам отново, да се провери автомобилът в BMW. Така че това е от мен. Желая ви прекрасна вечер.